Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет плюс. Сигурни в качеството. 157 са възникналите пожари и местопроизшествия, в които районна служба пожарна безопасност и защита на населението в град Сандански е отреагирала на сигнали от началото на 2020 година. Сред тях потушени са 25 броя пожари в сухи треви и храсти, 10 броя пожари в горими отпадъци и 2 броя горски пожари. Това уточни днес пред нашата камера началникът на районна служба пожарна безопасност град Сандански, главен инспектор инженер Атанас Атанасов. Действително навлизаме в сезона, в който активно започва почистване на земеделски имоти, лузя, овощни градини и други, които се подготвят за засаждане. От началото само на месец март до момента служителите на РСП ВЗН Сандански са ликвидирали 25 броя пожари в сухи треви, 10 броя са пожарите в горими отпадъци и имаме регистрирани 2 броя горски пожари. Като основната причина за възникването на тези пожари е небрежност при боравене с открит огън и голямата част от пожарите са свързани именно с почистване на земеделски имоти от суха растителност чрез изгаряне. От началото на годината имаме и съставени 2 акта за административно нарушение на хора, които са си позволили да изгарят горими отпадъци, след което са причинили чрез разпространението им пожари, които ние сме ликвидирали. Установени са нарушителите, имена не можем да споменаваме и съответно предстои да им се издадат наказателни постановления за това. Призоваваме гражданите в тази връзка да не изгарят горими отпадъци, суха растителност при почистване на своите там имоти. Забранява се паленето на открит огън и използването на открити огнеизточници в земеделските площи. Забранено е паленето на огън в близост до горски масиви, селскостопански постройки. Призоваваме гражданите да не изхвърлят огарки през прозорците на своите автомобили, когато пътуват, защото макар и пожарите възникнали в сухи треви и храсти, след това прерастват някои от тях, прерастват в по-големи пожари, които засягат вече и самите насъждения, било лузя, овощни насъждения, а не рядко се засягат и съответно намиращи се в близост постройки. Като особено внимание обръщаме на това, когато имаме силен вятър, както тук няколко дни, тогава разпространението на пожарите става с една много висока скорост и са по-трудни за съответно и за овладяване. От началото на годината какви са инцидентите, възникнали с пожари? Статистиката каква е? От началото на годината статистиката показва, че имаме общо 157 произшествия регистрирани до момента, като от тях, това за което говориме, пожарите без преки материални загуби са 100, по-голямата част от пожарите са това, като там попадат съответно пожари в сухи треви, храсти, комини и други или подобни, които не причиняват щети. Пожарите с материални щети са 13 броя, техническа помощ имаме оказана 25 броя и другите с по-малко брой произшествия. Както вече отбелязах, от пожарите без материални щети по-голямата част от причините са именно небрежност при боравене с открит огън. А и пожари без материални загуби имаме голям брой комини, които сме имали възможност с вас вече да коментираме. Атанасов уточни още, че 2 горски пожара са били в районите на селата Цапарево и Махалата. Той припомни още, че санкцията за почистване на имоти чрез палене на сухи треви и храсти е в размер от 50 до 500 лева, като подобни действия са забранени не само чрез закона за пожарната безопасност, а и с закона за запазване на земеделските земи. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет плюс. Сигурни в качеството.